Където се ражда Слънцето е вълнуващ роман, базиран на задълбочено историческо проучване в земите на Странча планина. На страниците българската писателка Людмила Филипова умело преплита фикция и документална действителност в сюжет, изпълнен с приключения и загадъчни обрати на фона на една красива любовна история. Аз с помощта на древни митове и легенди, впечатляващи археологически артефакти, нови шокиращи открития и интересно пресъздаване на фолклорното наследство, авторката ни разкрива връзката на Странча планина с българските традиции, тракийското наследство и култура и с уникалните гени, които носим всички ние. Людмила Филипова е българска писателка, автор на книгите «Анатомия на иллюзиите», «Червено злато», «Стъклени съдби», «Мастиленият лабиринт», «Антихтонът на Данте», «Аномалия» и още много документални и художествени книги. През 2011 година е наградена с отличието жена на годината. Книгите й са преиздавани многократно в големи тиражи и има номинации в престижни международни литературни конкурси. А където се ражда слънцето е поредният и вълнуващ, грабващ от първата страница Роман, който ще ви разкрие тайна способна да промени света.